Здравейте, стана време да започнем и тази седмица влога. Днес е понеделник. Понеделник ли е днес? Да. Понеделник е. Часът е 4:30, чак сега го започвам влога. Ето, да не кажете, че лъжа. Защо чак сега го започвам? Защото буквално от сутринта не сме се спрели. Какво ли не се свърши днес като задача? Първо ще започна с това, че през нощта аз не можах да спя, защо ли? И сутринта, вместо да излезем на разходка с Леди и с Георги, останах да си взема 1-2 часа сън, колкото може. Така да почистим камерата, че беше мръсна, за което се извинявам. След това трябваше да се оправим, нали? И в 11 часа трябваше да съм в салона да проведя, първото интервю. Мина добре, но като цяло имаме още да провеждаме, така че не мога да кажа нищо крайно сега. Поне съм благодарна, че това момиче дойде и на следващото също, защото едното момиче не дойде и не благоволи даже да ни пише, че няма да дойде, за което искрено и благодаря тук, че ми загуби времето, което и така, иначе ми е изключително ценно, особено в този период. Но това има хора, които имат възпитание и такива, които така и не го придобиват. Дали до 7 годишна възраст, дали след това, то си е за тях. Само те се излагат, не ние. Така, друго какво бяхме на преглед с малката. Взеха и кръв. И докато чаках преди да влеземе да я прегледат, майка ми се обади, че дядо ми е починал днес, 29 юли, най-гадният месец, който сме имали, защото в този месец какво ли не се случи. Даже може така да кръстим влога. Най-гадният месец. Точка. Може да ми направим такова обобщение. В този месец взеха Елизабет да й правят кръвопреливане. В този месец две служителки на Купра решиха, че ще ни напускат. И в този месец почина дядо ми, което е най-тежкото, защото той ми е като баща. Той ме е гледал, той е бил мъжката фигура в моя живот, в детството ми. Той винаги ме е защитавал, когато са тръгвали баба ми и майка ми срещу мене. Двата скорпион. Да ми се кара, той ме е защитавал, когато някой е тръгвал да ми посяга, да ям бой като дете. Пак той ме е защитавал, той се е карал с който е от двете, да не ме бият и да не ми се карат. Боя, който съм яла аз като малка жесток. В смисъл, чак до сини не сме стигали, но е много неприятно, защото както и да няма да разказвам за това. Така че той си ми беше. Аз за това, между другото, не знам колко от вас знаят, но тази татуировка е направена в негова чест. И цял живот ще си го носи с мен, защото той беше много голям шахматист, много играеше шах, беше много добър и това му беше любимото занимание, да седне в поле, да играе шах, ходеше и в шахматен клуб. И общо взето преди години той ми даде пари от него, беше си продал някаква земя и ми даде пари и аз от тези пари, част от тях си направих тази татуировка, точно с тази идея да си бъде завинаги с мен, защото това е човека, който винаги ме е защитавал и винаги се е държал добре с мен и мислил само доброто ми, няма да забравя никога как. Като работеше в един цех за сладоледи и салати, съм ходила с него, как ме е сипал сладолед от машината, как като си чупих крака, ми взе от мандрата сирене, за да ям, за да ми заздравее коста по-бързо, нали, калци са нужни. И колко ме е гледал като цяло, той ме е разхождал по площадки, като съм била дете и всичко, той си ми беше баща. Най-добрият човек, който съм познавала наистина. Винаги е искал да бъде полезен на хората и да помага. И винаги не се е спирал. Той работеше до много късна възраст. Много така подвижен, интелигентен човек. Реално по професия беше ветеринар, но иначе бив шеф в ХЕИ е бил. И заобщо, да, мой си дядо. Но той вече беше много възрастен и сега е на по-добро място и ще е спокоен. Майка ми го гледаше последно време, защото не беше много подвижен. Последните пъти не ме познаваше, така че вече ще е на по-добро място и ще е с нас навсякъде. Така си ги приемам аз нещата. Маничката какво е случи? Днеска изследванията пак не са особено добре. Не е стряскащо положението, но не е в перфектно състояние. Говоря за хемоглобина и
но ме увериха специалистите, че е нормално да има, нали, някакви спадания или покачвания, имайки предвид, че е кръвопрелята кръв от възрастен човек, нали, докато се нормализира организма. Но все пак аз попитах специалистите какво мога аз да направя още, за да и помогна, нали, да се подобри състоянието и изписаха и фолия ваксина, отделно витамините, които даваме, ще даваме и фолия ваксина 30 дни. Ще ходим при личният ни лекар скоро, защото и предстои ваксина. И предполагам след тези 30 дни даване на фолия ваксина ще се пуснат още едни кръвни изследвания, да се види какво е състоянието и дали се подобрява. Надявам се да сте подобри. Иначе надала е доста. Това също хем е хубаво, хем трябва да се наблюдава, защото може да развие архит, което не е добре. И също ще коментираме това с личния, като я заведем, нали, не трябва да се увеличи витамин D-то, защото ми каза педиатра, който сега прегледа, че най-вероятно това ще се направи. И е пораснала, беше родена 51 см, вече 56. Дръпнала и на височина. За сега, между другото, благодаря на всички, които ме посъветваха за лактана. Взехме още в неделя, днес е понеделник, вчера. И за сега е добре, върви с него. Има подобрение и в акото, да не е толкова рядко. И е спокойна. Надявам се да си останем на това мляко. Все още, нали, не е на 100%, няма как за толкова кратък период. Искам да гледам постепенно и така съм чела, че трябва да се случват нещата. И да, ще видим и като преобладава основно лактаната как ще е. Но сигурно с Аптамила не се получиха нещата, поне с този вариант на Аптамил, но не ми се иска да пробвам друг вариант. Имайки предвид и колко много от вас ми препоръчаха лактана, ако отворите отдолу под влога, това присъства най-много. И за което благодаря за всички съвети и помощта. Какво ще да ви кажем, забравих. Да, и пъпля трябва да изследим, защото аз го забелязах, че е тръгнал да изкача. Надявам се да не ни се получава пъпна херния. Казах, питах какво може, нали, да направим, от какво зависи. Педиатъра каза, че нищо, просто се случва, ако ще се случи. Супер. Все пак, аз ще я пазя да не се надува много дърве и да е по-спокойна, за да не си напъва коремчето и пъпля да си стои там, къде трябва да си стои, да не тръгва да изкача. Че само това ни е липсва вече. Та сега слизам да си взема едно кафенце от Шел. Там продават крем кафе и тя спи и отивам за кафе. Забравих да кажа, имаше и четвърто момиче за интервю, но тя по уважителни причини си го премести за четвъртък, така че в четвъртък ще имаме още едно интервю да проведем. И честно казвам, се надявам да изберем нашето момиче и да се случи по-бързо нещата, поне това нещо да го отметнем и да не ми се налага да отсъствам дълго време от къщи, защото днес също не беше приятно. Аз казах, че сте взимали и кръв. Мисля, че много плака милата. И аз си поплаках с нея, защото малко преди това ми спомена, ми каза майка ми за дядо ми. Но да, общо взето това се случва днес. Днешния ден направо е вау. Вау ден, вау месец. Но има и от тези неща. Реално аз ви снимам как протичат реално нещата, така че това си неща от живота. Не може всичко да е цветя и рози постоянно. Трябва да има и от другото, за да оценяваме хубавото повече. Набързо да ви покажа основното ми тези дни. Лаваш. Имаме майонеза и една пикантна паста, която Георгия взел днес. Каперси. Доматче малко. И ще правим едно яце и едно веган месо от като цяло ям по едно такова на ден и това ми е основното. От както съм май излязла от болницата почти. Почнах да го правя, защото е бързо, лесно, вкусно. Не винаги слагам месо. Някакъв път е без месо или без яйце. Но това е. Общото друго не ми се яде. Когато яйцето и месото са готови, слагаме лаваша малко и той да се позапече. Сгъваме по някакъв измислен начин, тъй като аз не мога хубаво. И чакаме да стигне и хапваме. Излязохме на разходка и минаваме по тревата, защото вижте пътя. Може да си ни поискъпе малко, няма проблем. Това е положението. Защо така се включва и така се прави, това не е един ден, вижте и там също колко е мокро. Бях взял дъждела да. Асфалта се полива, това е положението. Аз го отбелязвам това, защото се хъби вода по този начин. А все пак водата е много ценен ресурс и не трябва така да се хъби безразборно. Но това е положението. Чакайте, че тук трябва да обикля още по-навътре в тревата, защото сега ще ме опръска.
както съм там. Косто, че вероятно много хора не си чистите на кучетата изпражненията, така че се надявам да не сме минали през някое. Е, поне вече предлага общината измиване на коли без колата, както виждате. Всичко е супер. Е, дървото също е порязано. Измито цялото. Добро утро и от сряда, как ми блести. Вчера успях да ви покажа само косата и до там. След това занимавах с малката, като цяло чак в 6 часа имах време да ям. Деня мина много бързо, то това се дължи на това, че бях на фризьор. И като цяло имах и други неща да снимам. И даже пак не съм свършила всичката работа, която имах да върша. Но поне една част не успях, както виждате по очите ми, не съм спала добре тази нощ. Защото взехме да пробваме това мляко, как се казваш, лактана. Но нещо не понесе добре на нея. Помогна с разстройството, обърнахме го да отива към запек, което пък е по-лошото. Доста е дразнеше коремчето. Хем че аз съм давала цяло шише, половинки давах, но да, общо взето няма да е то. Връщаме се към Нан. С него си го хапва с най-голям апетит за сега. Много се обърках с тези млека, имам чувство, че тя сама се обърка. Искам и се да спрем за едно време, да си бъде само с едно мляко, за да се кротне положението. Хоча няма вече разстройство. И така, коликите също ги поизчистихме според мен. Най-много за сега видях резултат от Omnibiotic Panda и Биогая. В съчетание общо взето двете, даже предимно Биогая. Вече сме си вкъщи и леди, разбира се. И сега ще ви покажа витамините, за които така и не ви обясних миналия път във влога, които приемам на красива, от красива жена. Само една секунда. Едните са ето тези за коса. Много са вкусни между другото. Суза ги приема и е изключително доволна и от нея аз реших да започна да ги приемам. Също имам и промокод между другото. Дени 20 са 20% отстъпка, ако решите. Едно нещо, което смятам, че ми помага да съм малко по-спокойна. Може да се внушавам, не знам, но приемам и тези. Вижте докъде съм до средата вече. Като тези за коса са с фолиева киселина, допринасят както за здравината на косата, така и за ногтите. Биотин, витамин С също имат. И още колко полезни съставки. Георги приема ето тези. В тях има таурин и кофеин. На него по принцип таурина му помага за болките в главата, които има. Ние няма мигрена, има си друг проблем, който провокира тази постоянна болка, още от дете му е. Та тези, освен че нали, му вдигат енергията, му помагат за болката в главата. Аз съм ги пробвала, също много вкусни, на мен също ми допадат и ги приемам от време на време и ми харесват. Също те имат и много други видове витамини, но за сега приемам тези и имам и против стрес. А не, тези за стрес ви ги показах всъщност за сън, но тях не смея да ги приемам, защото още ми е рано да се успивам по-стабилно. За сега тези са ми достатъчни. Даже сега ще си ги хапна. Преди малко хапнах от тези за енергия. Чакайте малко. Айде бе. По две мечета на ден се приемат. Ето така изглежда. Тези са като с портокал. Докато другите са с други вкусове, плодови. Като жирни бомбонки. Сега едно ядете Харибон. И вече ги приемам от сигурно 2 седмици, ако не и повече. И ще ви държа в течение. Чакай, ох, това е сложно, не мога с една ръка. Как ми се отразяват и то ще се види по косата ми. Ето сега е постригана. Може да видите докъде е. И сега имам време да отворя този килим от EcoPlay. Нямам търпение да го видя и да ви споделя първите си впечатления за него. Нямам търпение да започнем да го използваме по-адекватно, защото нали се пак още я оставям само по корем да се стои, за да се вдига вратлето. Така че като почне да ползи и да шава повече, ще бъде още по-интересно. А по-късно днес не си иска да отидем до Чиполино, за да вземем
друг вид люлка, защото ние имаме ето тази електрическата. Тя си я харесва, стои си в нея с кеф. Обаче не ми се иска много време да я задържам в нея, защото е в по-такова седнало положение. И видях, че има други, които е в по-легнали положение и искам от тях да вземем. Ето го килима отворен и постелен. Постелен, не знам сега да се казваше. Ето отблизо да го видите. На мен много ми харесва, защото наистина, вижте, много е омекотяващ. Вижте колко е дебело. Много добре се чувства самата гума, ако така трябва правилно да се каже. Аз избрах този дизайн, иначе имам и други дизайни, но смятам, че спрямо стаята това ни пасва най-най-много. И най-много си отива. Имаше и са по-така като за момченца, не че това не става и за момченце. Но да, другите бяха по-мъжки и съм много доволна, нямам търпение да я сложа. Тя сега спи обаче, така че нека да си спи, защото с това нейното спане на моменти не е много сложно. Но започнах да свиквам повече, спазвам нещата, които ми каза константката по сън, старая се да ги спазвам и така. Между другото, имам лунички хора. Излядоха ми лунички, дали след бременността или не знам аз кога. Но видали съм си да читала. Аз много обичам хора с лунички, имам много лунички, сериозни лунички, не като моите. Моите са бебенца. Така си мечтаях малката да има лунички, то няма откъде. Но все пак мечтите са безплатни. Много харесвам хора с лунички, още от дете. Имах една приятелка с две различни очи. Едното беше синьо с кафяво петно, другото беше кафяво. Или нещо такова беше. Имаше лунички. Уникално момиче. Още я помня, а бяхме на 5 годинки. Представете ли си? Но такива неща винаги са ме впечатлявали. Сега ще си почина, ще си доизпия кафето, ще поразтребя в кухнята и по-късно ще гледам да отидем до Чиполино. И също през секунда искам да мина, защото си поръчах една. По принцип съм си поръчала две тениски, обаче едната трябва да я чакам 2 седмици. Едната, която я чакам 2 седмици от Венета Бутик, тя ги зарежда не знам откъде, но винаги нейните дрехи са супер качествени. Преди години съм се взимала, просто повечето пъти не мога да се вредя, за да си взема нещо, което ми харесва, защото са ограничени количества, свършват по-бързо. И да, да поръчах си една тениска да, от нея и една от See Me Collection от тази жена, която гледам упражнение. Тя има и бранд за анцузи и така нататък, но прави тениски и тениската много ми хареса. По принцип харесах една друга, но викам, хайде ще взема по-различната. Впоследствие може да взема и другата. Нямам търпение да я видя и да си я взема. Леди! По принцип тя спи на шум, но все пак няма нужда да будим. Нали, леди? И отделно чакам си пратката от About You, защото съм си поръчала там едни неща. Така че август месец ще има промокод и за About You. И сега ще вляза да видя от MyProtein да си поръчам нещо. Преди да съм се отдала на занимавка с други неща, тази турбичка е оставена в салона. Преди доста време. И, оле боже! Това е брутално! Виж, слънце от тези сърчетата, дето ги харесвам. Чакайте. Има и картичка. Оле, това е много яко. Сега ще ви го пръна да го видите и вие част малко. Оле боже, е брутално. Вижте. Скандинавски мъх. Мисля, че така се казваше. Много яко. Много благодаря. Много боже. Само че, как се закача? Отзад няма закачалка. Но все пак е брутално. Няма да бъде закачано. Ще го сложа там. Дух идеята, която уморих почти. Но е много красиво. Много, много благодаря. Още го снимам. Чакайте. Да видим картичката. О, тя ще е сладка. Baby girl. О, картичката ще се чета аз. Защото е дългичка. Сега искам да покажа страничките. За тези от вас, които искат да поръчат такъв подарък на ваш близък, примерно, това са
данните. Скриншот, може да се ги снимате, може, примерно, аз съм виждала, че и за агетата взимат такива подаръци. Просто аз реших да е друго. Но вече и това е много оригинално и самия факт, че е и съм направила в дървото нещата. В смисъл надписа, не си спомням как точно казваше. И прави още по-яко. Гравирано, айде, гравирано да го кажем. Като бях малка в училище, съм правила аз така върху дърво. Много е красиво, много благодаря. Така, сега вече сме вкъщи, минахме през Чиполино, но първото ви покажа какво ми пристигна днеска. Поръчах си тази уникална тениска. Искам да си поръчам още другия вариант, който пише само Сими. Защото вижте плата. Влюбена съм, това е размер S, те са оверсайз, да, благодаря, леди. И сега тъкмо ще я пусна да се изпере, да, заедно с гнездото. Ето да видим. Сега ще ви вадя тук, така, по-лесно ще ми. Ето го новото гнездо. По-мекичко е матрачето от това, което ние имаме сега като второ, но не е дълго, както виждате. И ще ставам. Ако имате идея откъде мога да намеря дълго гнездо с по-твърд матрак от този, съм отворена за предложения, но и това много друго. Те ще го свалим да се пере. Взех нова чанта за количката, защото бях прекъсната. За моментата взехме нова чанта за количката, тъй като тази ще ми е по-удобна като форма. Ми харесва. Защо? Не, като може. Ето така изглежда отвътре. Изглежда много, много готина. Има и в други цветове, но на мен черна си ми хареса, защото ще си отива най-много с количката. Ето за тези биберони на Нук. Това е най-любимото нещо, от което да яде. Още от болница тръгна да отказва тези, които бяха на Авент, като ми донасяха там шише с шише на Авент и биберон на Авент, разбира се. Просто идваше твърдо и отказваше. Взех и ето тези, които са същата форма, но са силиконови, да видим дали ще имаме успех. Тъй като нашата е по-дългичка, взех 2-3 гъщеризончета. Ето ги. Това е най-удобното нещо между другото, този тип, защото тук се разкопчават отдолу и директно сменяте памперса. Аз си взимам като за по-голямо бебенце, 2 до 4 месеца, за да е по-свободно да не изтискат, тъй като тези, които са за 1-2 месеца, вече някои повечето изтискат на майорал. Това не съм го отворила. Сега ще го видим. Видях само тук отстрани, че е късичко и... Ох, няма да стане с една ръка. Ще покажа първо другите неща. Чадър за поличката, тъй като ни е нужен вече. Още едно гъщеризонче. Шише на Нук. Това. И това нещо, че е стъклено. Да, едно стъклено. Ти също си имаш биберон. Тъй като се дере много, след малко ще ви демонстрирам какво се случи сутринта. Обаче тези ръкавички, които имам, част от тях са мънички. Гледах възможно най-големите да взема. И ето тези залагалки, бипки, ето така да го кажа. Гледам отстрани да са силиконови, те са и най-любими, само тях се използва. И просто ги губя, не знам как успявам. Кажете ми, че не съм само аз да ги губя. Буквално не излизаме толкова много и ги губя. Представям си като почнем да излизаме. Не знам как става, наистина нямам обяснение. Това сигурно е четвърти или пети път, в който купуваме. И в момента има една, която се използва. И не знам къде са другите. Не знам. Не знам. Ето ги и другите две. Малко ми изглеждат по-големи, отколкото нас не трябва все още, но нищо. По-добре да е широко. Това е много сладко. Ето го и бялото, разбира се. Нека да си има и беличко. И леди, която е неотлъчно до мен, да следи какво се случва. Нали, леди? Вижте я. Аз съм много доволен човек. Само ако разгадаете я висящите, как да ги сложа по-хубаво, ще е супер. Но съм доволна, че тя си лежи, не е така сгъната и се наслаждава на люшкане и на музика без... Аз оставам без ръце. Все пак, нали, трябва поне 10 минути да имам тази ръка да почине, защото аз само на нея я носа предимно, защото така ми е най-удобно. Не знам, защото на лявата ми е по-удобна носа, логика няма. Но сигурно това Nest, електрическата люлка на Чиполино, която е новия модел, е брутална. Детето си е легнало буквално и си имам широко. И супер! Много, много доволна съм. Много доволна съм. Нищо. Не съм спала. Добро утро и от четвъртък. Вижте какво стана. Охапаме комар на блузата. Затова съм така червена.
Да, излязохме да се разходим заедно с Георги и Леди, която чувате. И тениската. Вчера успях вечерта да я изсуша. Много хубава е тази тениска, влюбена съм в нея. От ето тази страна, така се изписва страничката Сими. Има ти такава тениска, само с надпис Сими. Така че и на нея съм ходила около, даже още преди да взема тази. В бъдеще може би ще си я взема и нея. Какво ще да ви казвам? Ще да ви казвам нещо. Малката тази нощ, за щастие, беше по-спокойна. А сутринта пък си спава в новата люлка от 6 до 7 почти, което е супер, защото моите ръце си починаха. Иначе ще да е в ръцете ми, за да е спокойна, когато е в такъв период, в който хем е да стои будна, хем може и да спи, ако е на ръце ще спи, ако не е на ръце няма да спи. И днес какво ще правим? Трябва да направя снимки за играта с Флика. Днес какво ще правим? Трябва да правя снимки за играта с Флика и общото да се гледаме и да доразтребя каква е свърших вчера. Понеже поснах малко дрехи нови на Елизабет, заедно с тениската ми и новото гнездо и не знам кое от всичкото е пуснало, но белите дрешки са бладисани. Не знам дали моята тениска е пуснала или нейното синьо боди, което пуснах. Общо взето един път да реша да не ги разделям и ще стане фал, въпреки че се перат на 40 градуса. Но нищо, поне тя няма да ги носи дълго време, бързо ще ги израсте, така че за мен е кофти, защото аз много мразя да се сипвам каквито и да е било дрешки и неща. Може не съм имала много за влога, но пък свърших много други неща. Като начало ядох. Днес си изядох храната по-навреме. Малката сега спи, да видим до кога. Аз мога да седна. Ето, влюбена съм тази тениска, сега мога да ви я покажа в пълния блясък. Какво друго исках да ви кажа? Аз тотално забравих по-рано през деня да ви кажа, че имам да водя интервю. И може би намерихме нашия човек. Много се радвам. Много се радвам, защото наистина периода е много кофти, като цяло лятото, повечето хора са се ориентирали на морето, така нататък. И изобщо не е сега период за търсене на хора. Изобщо не е период за търсене на хора и то се показа по броя желаещи. По принцип доста повече от това. И винаги се търси есента или пролета, най-добре пролета даже. Та, интервюто мина добре. И като цяло аз съм супер развълнувана. За първи път ще вземем човек, който е по-голям от мен на работа. Но, честно ви кажа, аз можех още 2 часа да стоя да си говоря с тази жена. Тя е моята зодия. Не знам дали на това се дължи, но не винаги се разбирам с хора от моята зодия, между другото. Така че това си е до човек. Да. Така че за сега това е. Добре, започва месеца. Но аз не бързам да се радвам, защото аз съм все пак козирог. А ние сме малко повече песимисти, колкото и странно да звучи, защото аз съм положителен човек, но за моите личните неща, докато не стане факт, докато всичко не стръгне да върви, че даже и тогава не винаги се успявам да се радвам на 100%. Просто съм свикнала да съм в очакване, че нещо лошо може да се случи или нещо може да се обърка и да внимавам. Винаги да съм няколко стъпки напред и да внимавам. И въпреки, че мисля по този начин, пак не винаги съм няколко стъпки напред. Което е пропуск и трябва да се оправи. Та да, това свърших днеска. Сега оправих сушилнята да я пусна. И чакам Георги да се прибере. По-късно искам да откочим до мола, но искам до този нашия мол, аз така казвам нашия мол, който е в нашия квартал. Защото е по-близко и ми е по-приятен по принцип. Често са ми питали кой мол харесвам най-много в Пловдив. Ето това е мол Пловдив. Колко странно звучи. Но той си ми е фаворит още от край време. И какво ще да ви казвам, много съм доволна от новата люлка, която взехме от Чиполино. Ако искате електрическа люлка, в която детето да стои по-легнало, а не да е полуседнало, това е тя. Това е вашия модел. Аз съм влюбена. И сутринта малката спа в нея. Май да го казах, но толкова се вълнувам, че може да се повтарям. Защото не се е случвало до сега да спи някъде друго, освен в леглото си.
или в ръцете ми, в количката това са. Но друго беше да е в период, в който е по-мрънкаща, защото и наближава яденето, и да я сложа някъде другаде, тя да спи. И аз да се гледам и да си спия кафето. Направо беше вълшебна сутрин, чак така. Не мога да повярвам. Общо взето да. Обадихме се на личния лекар. След 45-я ден трябва да заведем за ваксина. Малко ми напрегнато от сега, защото знам, че ще плаче. Много мрази, когато плаче, когато я боли. Всеки родител, предполагам, го мрази. И също се представям да не дигне температура. Ще се застраховаме с панадол. Да имаме. Знам, че това се дава. Даже майка ми, тя е медицинска сестра, ми каза да дам преди това панадол, но не знам, като цяло. Може да пишете в коментар, вие как действате при поставянето на ваксините на вашите дечица, за да са максимално спокойни. Ще съм ви благодарна. Не знам дали ще забележите колко е запушено пред нас. И в крайна сметка Георги се прибра с малката, защото в този въздух няма как да изведем малкото бебе. Така да се прибурят някакво сметище и така се случи от сутринта. Той ходи до лични да запише малката и излязохме, защото той си мисля, че се е оправил въздуха, но като излязохме видяхме, че е по-зле. И аз останах с кучето да я разходя, за да се раздвижа аз, тъй като така или иначе предимно аз стоя вкъщи. И той се прибра с малката, но това не е адекватно. Защо се палят такива неща, с тези пожари постоянни? Какво се случва? Искаме сами да се унищожим ли? Какво правим? Не знам. Наистина. Така че не правете пожари, не палете. Не вредете на околната среда. Една ни е. Една природа имаме. Погледнете и тук напред колко е задимено. Гледайте на какво прилича. Ужас. Ужас. Направо добре, че нямам... Добре, че имаме вариант, в който да не... дори да не изведем леди. И не е нужно да излизаме като цяло двамата с бебето или някаква неотложна работа, защото смятам, че това за техните дропчета, които те първа сега се развиват, е много вредно и неправилно. Ние вкъщи сме затворили всичките врати и прозорци и сме пуснали климатика. Между другото, един комар сутринта е влязъл от някъде и ме хапа 8 пъти по краката. Мазах се с фенсил гел, но не помага. И сега навън не хапа още два пъти някакъв комар. Направо не знам какво се случва тази година. По принцип мен не ме хапят комари толкова често. Така ли си върши работа, така че трябва да изчистя. Прибрахме се, нахраних малката, приспах я. Между другото много хора ми писаха, че въздуха наистина е много мръсен. И не само за бебета, не става и за големи хора. Така че пазете се, хора. Една жена ми сподели, че проверява в интернет индекса на замърсеност на въздуха и аз ще започна да го правя. Между другото, вижте какви панделки си взех, гласичета от H&M вчера. Много са хубави. Ето тази шнолка панделка, която ще използвам, може би, на покачета. И е тези обици. Много фенси. И гласика, с който ми е на главата, но то трудно ще ви го кажа. Та, така смятам да приключа тази седмица влога. Надявам се да ви е бил интересен, да ви е харесал, да съм била полезна с каквото и да е било. Люката. Малко е хаос вкъщи, не ми прави впечатление. Все пак сме с бебе. Ето тази люка е начиплено, да я покажа и ето така. И детето, както виждате, стои легнало. Не е сгънато, не е полуседнало и е супер. Що малката спа в нея, значи всичко е наред. И така, да, надявам се влога да ви е харесал, да съм ви била максимално полезна, да сте разтоварили с мен, да ви започнал готино деня или да ви е приключил готина вечерта. Ако ви е харесал видеото, не забравяйте да ударите по един лайк. Ще сте ми много благодарна също така, ако се абонирате за моят канал, като натиснете бутона subscribe и камбанката. И разбира се, ако ме последвате в моя Instagram профил Деница Василева 1991. Има giveaway за NL Beauty, за 200 лева ваучер, за 5 победителки, които ще спечели по 200 лева ваучер, и ще има giveaway и с Флика. Така че, надявам се да ви харесат. До скоро, лека вечер или прекрасен ден!